Благодаря Ви, госпожо Председател. Уважаеми дами и господа народни представители, уважаеми господин Министър! Присъединяването на България към Шенгенското пространство е сред основните приоритети на българската външна политика и от стратегическо значение както за България, така и за Европейския съюз като цяло. Подобен приоритет считам, че всички политически сили сме записали своите предизборни платформи и всички сме ги защитавали. Само че силата на БСП е именно в нейната последователност и когато е трябвало да се защитава национален приоритет, винаги не сме бягали от него. Докато политическа партия ГЕРБ прави точно обратното. Вчера ние предложихме на българският парламент да излезем с обща декларация и всички да застанем зад нашите евродепутати в тяхната битка за една огромна несправедливост. Искам да ви прочета декларацията, която трябваше ние да приемем. Народното събрание на Република България. Първо, приветства включването на темата за разширяването и укрепването на шенгенското пространство в дневния ред на пленарното заседание на Европейския парламент в Страсбург на 13 декември 2017 година. Всички ние сме за, но ГЕРБ са против такава точка. Второ, оценява високо декорираната последователна подкрепа на основните политически групи в Европейския парламент за присъединяването на България и Румъния към Шенген, резултат и от съвместните усилия на българските членове на Европейският парламент. Всички са за, но ГЕРБ са против тази точка. Трето, подчертава, че пълноправното членство на България в Шенген и прилагането на целия инструментариум на шенгенското законодателство ще позволи на страната ни да допринася пълноценно за повишаване на сигурността на Европейския съюз и неговите граждани. Всички сме за, но ГЕРБ са против. Четвърто, потвърждава още веднъж, че България изцяло е приложила достиженията на правото от Шенген, което съгласно договора за нейното присъединяване и съществуващата правна рамка на Европейския съюз е единственото предварително условие за присъединяването към шенгенското пространство. Пето, възприема продължителното отлагане на приемането на България в Шенген за прецедент, който подкопава доверието и солидарността между държавите членки и обезценява ангажиментите, поети на най-високо равнище. ГЕРБ отново се противопоставят на такава констатация. Призовава настоятелно всички държави членки да подкрепят разширяването на шенгенското пространство, така че приемането на единодушното решение на Съвета за присъединяването на България към Шенген да бъде постигнато без допълнително и неоправдано забавяне. Смятам, че това трябва да ни обедини и всички сме за, уви, ГЕРБ са против. Призовава българското правителство да продължи да работи активно за осигуряването на подкрепа за присъединяването на страната ни към шенгенското пространство и изразява своята готовност да продължи да подпомага усилията на отговорните български институции в тази връзка. Приемането на настоящата декларация от Народното събрание може да бъде силен знак за необходимостта от обединение и единодействие на всички равнища за това, че България е напълно готова да вземе място си на равнопоставен член на Европейския съюз. За съжаление, уважаеми дами и господа, тази декларация трябваше да обедини всички политически сили. От ГЕРБ избягаха. Избягаха, защото ГЕРБ показаха, че те никога не са защитавали национален интерес, а имал политически слуги наш на външни сили. Нека да довърша, защото това е скандално. Вчера имаше дебат в Европейският парламент и всички политически сили, подкрепиха този дебат, освен европейските реформатори и консерватори и Европа на свободата и демокрацията, една крайно дясна партия. Но за съжаление, уважаеми дами и господа, вече тъй като маските паднаха, има и политическа партия ГЕРБ, която се присъединява именно към тези партии за неподкрепа на членството на България в Шенген. И това е защото някой отвън отново е променил вашите приоритети. Вие доказахте за пореден път, че не можете да устоявате национален приоритет, така както БСП го устоявала. Защото разликата между нас и вас е, че няма какво да ни оплаши. Няма външна сила, която да промени нашето отношение към българските граждани, към българските национални приоритети. Докато вие се оплашихте, и така ще бъде и цялото председателство, което ни предстои. То ще бъде обърнато към политическия слугинаж, към слугинажа, към Европейския съюз, защото вие не можете и в най-
елементарното нещо да застанете рамо до рамо, когато става въпрос за европейска и българска национална кауза. Разликата е, че вие не можете да защитавате българска национална кауза, ако някой отвън не ви го каже. Точно това е истината. Или пък може би не желаете да бъдете в шенгенското пространство, защото вчера, както се излезе информацията, ГДБОП арестува общински съветник и неговият син в трафик на хора в Свиленград. Ето това е разликата между вас и нас. Защото при вас всичко е ясно, какво се случва. При вас единственото, което ви държи на власт, е именно да усвоявате този ресурс, който е в момента. Било то европейски фондове, било то публични финансови средства. Защото след малко ще имаме дебат, за ветото на президента. Става въпрос за близо 20 милиона лева. Вчера вие раздадахте 600 милиона лева на тъмно. А тук за здравето на българските граждани, вие де-факто най-вероятно ще отхвърлите това вето. Ето това е разликата между вас и нас. Но пак казвам, за нас е важно националният паритет, за нас е важно националната кауза, за нас е важно, когато става въпрос за бъдещето на нацията, ние да бъдем рамо до рамо, а не както вас. Само когато някой отвън ви каже, тогава вие да защитавате европейската ви кауза. Благодаря ви за вниманието.